Абсолютно непримирими сме по отношение на това, че господин Сарафов, както и господин Гешев в случая, са непригодни за тази позиция. Те са част от една и съща схема. За това съдебната система и прокуратурата да стигне до такива нива на недоверие, защото хората, които трябва да заемат такива позиции по изискването на закона, трябва да имат независимост, трябва да имат воля, трябва да имат принос към налагането на върховенството на закона. В този случай нещата не са по този начин и затова реагирахме толкова силно. Очакваме развитие в следващата седмица, защото ние не си представяме и никой няма да приемем съдебната реформа да изглежда по такъв начин. Това, което трябва да се случи, е трябва да има промени в Конституцията, промени в структурата на Висшия съдебен съвет и избор на главен прокурор, процедурите, профила на тези хора, които се кандидатират и човека, който ще бъде избран, да действително в обществото да създава доверие. Сарафов не може да бъде изпълняващ длъжността. В случая, защото няма доверие от гледна точка на обществото, като част от един отбор, в кавички, който представлява един от най-порочните модели на политико-криминални схеми, които са завладели тая институция.